Здравейте, приятели! Днес ще правим бананови палачинки. Първо ще щупим яйцето в една купа. Доста зле. Да го свърля и да се излия. Трябва сега да го разбъркаме. И сега да го изсипем. Вътре има два смазани банана. Сега ще сложим брашно, пълна чаша, брашно и сипано в купата. Или ако да. Сега ще го разбъркаме цялото. Сега трябва да сложим масло. За да разберете, че банана, яйцето и брашното са готови, трябва да изглежда нещо подобно така. Сега трябва да сложим млякото. Сложихме 3/4 мляко и сега трябва да го разбъркаме сместа и да сменим черпак. И сега да взема малко от черпака, малко, и да сипем в тигана. Сега ги обръщаме. Следващото. За другото защо почнах те от най-новите, колкото от тая най-още не е готова. Някой тая най-ново после сложено, явно не може да хваля, не знам. Просто не може да се обърне. Ето. Обърна го и така. Това е един последните и отиваме да ядем. Да ще се използва и трите ми се добре една така. Другата, сега най-голямата и най-трудната да видим да го е така. И сега сме готови. Спираме контролна. Спираме. Готово. И си взимаме да ядем.